Глава 1. В начало Бог сътвори небето и земята. А земята тогава беше безформена и пуста, тъмнина обгръщаше бездната и Духът Божий се носеше над водите. Бог каза: да бъде светлина. И се появи светлина. И Бог видя, че светлината е добро нещо, и той отдели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. Така настана вечер, настана утро, ден един. И Бог каза: нека има предел посред водите, който да отделя вода от вода. И Бог създаде предела и отдели водата, която беше под предела, от водата над предела. Бог нарече предела небе. Така настана вечер, настана утро, втори ден. И Бог каза: нека водата под небето се събере на едно място и да се появи сушата. И стана така. Бог нарече сушата земя, а събраните води морета. И Бог видя, че това е нещо добро. И каза Бог: нека земята произведе свежа зеленина, растения, които дават семе, и дървета, които раждат плод, чието семе е в него според вида си по земята. И така стана. Земята произведе свежа зеленина, растения, които дават семе, и дървета, които раждат плод, чието семе е в него според вида си. И Бог видя, че това е добро нещо. Така настана вечер, настана утро, трети ден. И Бог каза: нека има светила по небесния предел и да разграничават ден и нощ и да са знаци за годишни времена, за дни и за години. И те да бъдат светила на небесния предел, за да светят на земята. И стана така. И Бог създаде двете големи светила. По-голямото светило да определя деня и по-малкото светило да определя нощта, както и звездите. И Бог ги постави на небесния предел, за да светят на земята, да определят деня и нощта и да отделят светлина от тъмнина. И Бог видя, че това беше добро нещо. Така настана вечер, настана утро, четвърти ден. И Бог каза: нека водите произведат множество живи същества и птици да полетят над земята и към небесния предел. И Бог сътвори големите морски животни и всякакъв вид живи твари, които пълзят, и каквито водите произведоха, и всякакви крилати птици. И Бог видя, че това е добро. И Бог ги благослови с думите: плодете се и се размножавайте, и пълнете водите и моретата, и птиците да се размножават по земята. Така настана вечер, настана утро, пети ден. И Бог каза: нека земята произведе живи същества според вида им, добитък, влечуги и земни зверове според вида им. И стана така. И Бог създаде земните зверове според вида им, различен по вид добитък, влечуги и земни зверове според вида им. И Бог видя, че това е добро. След това Бог каза: да сътворим човека по наш образ, по наше подобие. И нека властва над рибите в морето, над птиците в небето, над добитъка и над цялата земя, над всички влечуги, които пълзят по земята. И Бог сътвори човека по своя образ, по Божия образ го сътвори. Мъж и жена ги сътвори. И Бог ги благослови с думите: плодете се и се размножавайте, пълнете земята и я обладавайте, и владейте над рибите в морето, над птиците в небето и над всичките живи същества, които пълзят по земята. И Бог каза: ето, давам ви за храна всяко растение по земята, което дава семе, и всяко дърво, което дава плод. А на всички животни по земята, и на всички птици в небето, и на всяко живо същество, което пълзи по земята, давам за храна всяка зеленина и трева. Така и стана. И Бог видя всичко, което Той създаде, и ето то беше твърде добро. И настана вечер, настана утро, шести ден.